Бях го чел, че първо идеята я имаш, нали, и си мислиш, че ти си я измислил. Не, Господ ти е дала тази идея, ти просто трябва да я реализираш едва ли. Дали е така или не, Лазаре, ти го кажи и вие мога да го кажете. Хората пишете там нещо. Аз, моята гледна точка, съм на този принцип. Господ, според мен, е дал един път, по който ние сами трябва да си го минем. И винаги не праща в правилната посока. Значи на теб, като ти дойде нещо в главата, ти си готов да го направиш. И всичко зависи от мозъка. Колко повече си мислиш негативно не се получава. Но в главата, като мислиш, това нещо се получи, аз съм винаги мислил позитивно, винаги съм, колкото и да не се получават нещата от първия път, от втория път, знам, че винаги се получат. Третия път винаги се получава всичко как трябва. И дори след време съм благодарен на Господ за това, че ми е помогнал, че съм минал през тежкия път, за да ме вкара в правилната посока. Това е супер смисления разговор, който го провеждаме. Преди малко исках да ти задам въпроса, обаче ми мина. Въпросът ми е към тебе, чувствал ли си някога Господ? Ама истински да си го чувствал. Едва ли не в взаимоотношение, в въздух, в ежедневие. Това ми е въпрос. МК, значи мога да кажа едно. Кога съм бил в много тежки положения тук и постоянно сам, на 2-3 пъти съм казал: Господи, дай ми някакъв знак. Това е. И дори, ето, не знам дали снимката, не знам дали снимката ми седи. Бех в много тежко положение преди много време, пак в дупка бех изпаднал и поглеждам просто нагоре: Господи, дай ми знак. Небето се отвори, дори имам и снимка на телефона, така като лъч, ти беше ми показал, като кръст и така нататък. Ти беше ми я показал. Просто има над нас човек, който ни дава напътствия. Така. Има и такива тежести, които ни пращат, тежки пътове, които трябва да се ги... Защо си мислиме, че сме толкова, нали, велики? Тоест, и защо си мислиме, че материалните неща, те са важни, нали? Материалните неща са важни, обаче те няма да ни направят щастливи, бе, хора. Нали? Те ще направят щастливи за временно, ден, два, три, седмица. Търсете себе си, хора. Няма да говоря повече. Търсете себе си. Нека бъдем малко по-будни. Четете книги, интересувайте се, четете библии. Това, което ми се случи е, преди малко си взех кафе от италианците. За първи път влизам в мястото и познай какво ми се случи. Викам: имате ли кафе? Да, имаме кафе, разбира се. Гледаш машината италианска. Гледаш хората италианци. И вътре е една жена, която е приблизително, може би е 70. И викам: супер, дайте ми едно кафе. И тя, жената, тръгва да го прави. Нали? И викам: моля да плата с карта? Не. И тя се спира са. И аз викам: окей, благодаря ти. И жената, която седи на масата, възрастната жена, и вика: I can pay you. Аз викам: ти ще платиш кафето? Добре, няма никакъв проблем. Докато жената правеше кафето, аз, нали, естествено и благодарих. И казах: благодаря, това, онова, нали, thank you so much, там не знам си какво си, защото явно немски не говореше жената, не реагираше на немския и се замислих, че всъщност немец малко трудно да ти плати кафе, да ти кажа честно. Всъщност има и добри хора на Лазаре. Има, да. Тоест тази жена нали, тя е седнала там, но защо го направи? Някакъв знак като че ли, защото аз много малко, Мила даже ми вика: ти само мислиш за себе си, за твоите неща. Напротив, аз мога да не правя нищо, в смисъл такъв, мога да не правя нищо, мисъл да не купувам, сещаш се такива неща. Обаче по някой път, сега днеска, например, ние мога да не правим видеа, никакви неща, обаче времето, където сме го прекаляли, то остава за винаги. Да. Като ония ден, когато се возихме отзаде на... Това е, не знам, сигурно като останем и си говорим за това. 100%. Това беше някакъв ден, който аз казах: да, правим.
аз на една-две бири. И се получи много такова един снимки дори. един спомен, който е завинаги. Сега ако тръгваме да разказваме, нали, това ще отнеме поне едно, ама мога да разкажем, да знам аз. Дай, що път да не да го разкажем. Случката е следната. Имаше ден, който нещо правихме вкъщи, дали е събиране или не знам какво, или Лазар реши да дойде в нас. Аз даже и не бях тогава вкъщи. Лазар идва. Обаче, какво се случи? Иска да си паркира колата. Не, аз я бех паркирал колата, само че на изхода там, къде трябва да влизат тия пожарните. И бех паркирал там, къде на пожарните, като се оказа, че колата ми се изтекла застраховка, не била платена, нали, предишният собственик не га беше платил, а на мен беше казал, че ga платил. И аз още не га бех префайлил на мое име и ми шкапнах стикера на таквото и не можех да си бегам повече. Смисъл, не мога да я караш? Да, не мога да я карам, само път на помощ. Защото имам стикер, номерата седат, ама не мога да я караш, нямаш право. И после ние защото си без страховка. се опита, ти намери пътна помощ. Пътна помощ и направо качихме на пътна помощ. Пътната помощ идва пред нас, паркират колата на пътната помощ и Лазар вика, аз трябва да си ода да мога да си взема камиончето. Нали така беше? И аз викам, окей, аз идвам с теб, нали ще се върнеш? Да. И той вика, ще се върне естествено. Добре, ай, возиме се. Пред цял Берлин. Ти място, фирмата, както ти казваш. Фирмата, която работя. Фирмата, която обаче разговор се получава много добре и това много ми харесва. За сега ще спреме да направим малко пауза. Може би ще се включиме пак хора. Чао! Така една забавна ситуация. Супер! Карам с камиона. Най-забавната ми ситуация с камиона. Карам с камиона. Спирам на един светофар. Светофар, човек. Как пред мене двама с колело, един в друг с бутаха и така станаха и двамата, човек. Напред сметка. Как беше? Томи и Джери. Томи и Джери, ама точно. Така станаха на кълбо. Най-смешната ми ситуация. За първи път да вия катастрофа с колелета и то два. Асти, нищо, снимаме, возя се и е яко. Вие какво правите? Нищо, сега допре малко жалкото едната на постанцията сме се прибираме. Добре, берче, окей. Служил си е колана. Кажи нещо тук на Лазар. Не знам, каквото и да е. Кажи му, че е Какво беше? Дракула? Как беше Шуби? Как беше Шуби, Дракула? Да. Ако Шуби днеска беше тука, щеше да стане още по-яко. Шуби! Липсваш! Next time, бруда, Next time. За съжаление, днеска един играч не участва и въпреки всичко опитваме се да правим нещата такива, както ги чувстваме. Това, което се случи днеска, моето мнение е, че човек, когато иска нещо, както и го казахме преди малко, просто трябва да бачкаш хора. Казваш, аз нямам време, а същевременно имаме, всеки един от нас има време, тоест по някой път ми се случва, на теб случва ли ти се? Нямам време, а пък един час и нещо седа на телефон. Да. И си скапан такъв един, нали, изморен си. Аз това нещо го правим всеки божи ден. Как свърша работа? Ама иначе нямаме време, нали? За в 6 нямам време, викам, да изчиста, нямам време сега. Чекай си легна. Бам на телефона в TikTok. Вчера ми направи впечатление, след работа, това онова е изморена, ама трябва да примерно да се къпа, да се оправя. Това строеш, си отрязах просто, ето вътре. Тука ли? Да му ебиш майка. Като вие тук корема ми се обръщава, бро. Вчера това ми се случи, какво ти кажа? Часа е примерно 7:30. Аз до 9 часа не съм си мръднал пръста, освен да рова в телефон. Да. Виж го. Обаче то пич бачка. Нали, бачкаш ли, брат? Да. Нали, бачка то пич. Бачка и си изкарва кинти, ето за това ви говоря. Тоест, то пич в момента плюс-минус най-малкото, което мога да кажа изкарва да не е едно-две ги вързо според мен, зависи колко бачка. Но ако отдаден, т.е. да не е едно, ако бачка по 8 часа, преспокойно си ги прави едни 2 бона на месец и това.
Тоест, Берлин е град, който наистина дава много възможности за много нации и така нататък. Всички, и това, което мога да кажа е, че ако се събереме, да речеме румънец, българин, китаец, африканец и индиец, ние говорим на един език, бе, брат. Кое? Събираш се с всички нации и говориш на един език. Да, Това да. те събира. Да. Иначе как се разбере с тях? Не можеш? Виж немците какво правят, каква система имат. Мисъл такъв. Интегрират те, ти да останеш и да се развиваш, ако ти стиска. Да. Нали? А на нас не стиска. Толкова години вече. Ти колко години направи тук? И брат, аз Мишто е на 10, аз съм 11 години горе-долу тук. 11 и нещо може би. Това е направо като Ламборджини. 11 години, смятай. Може и повече. 11 години и половина може би да дойдат. Добре бе. Коя година беше тук? В смисъл такъв? Само знам, че на майка ми за рождения ден и направих най-шибания подарък. Без да избира, знаеш какво стана? Какво стана? Отидох да си купувам билет и в един момент избирам дата. Ма това е 2014 или 15? Мишто е 2015, демек 2014 година. Точно, защото аз ги броя моите 12, 13-та година 2014. Да, тъй. Ама аз дойдох 2013. 2014, Точно. защото 2015 детето се роди. И то дори бех тук кога, демек, точно така. Мише, знам, че това видео ще го гледаш. Поздрави за България. Знаеш, Берлин е много хубав град, баща ти е голям пич, но нещата, доколкото знам, баща ти другия месец е там. Да. Това ще го видим вече, как ще. Дали ще го сложим, дали няма. Но е готино тая обратна връзка да имаш реално. Може би е най-хубавото нещо. И най-вече, Лазаре, респект за тебе, братле, че буташ, брат. Не е лесно, но Лазар бута. Това е цялата работа. Всеки ден. Всеки ден. Като магаре. Всеки ден. Точно така. Нали, аз пък не бутам като магар, аз бутам като катър. Нали? Да. Така. Деня приключи. Чакай малко само да видя. В момента е 6:30. Работното време на Лазар приключи. Лазаре, много ти благодаря за този прекрасен ден. Ти си ми брат от всякъде. Много добре. Днес изкарахме един тежък ден с него. Тоест... Той беше куфър, той се возеше, но пак въпреки всичко. Да. Това, което искам да кажа е, хора, не е лесно, но ние го правим. В смисъл такъв, това, което днеска се случи, смисъл с Лазар, това е един, като всеки един ден, ежедневие. Ние всички сме така, бачкаме, за да успееме. Така че, бъдете живи, бъдете здрави и до следващия път, ако ви е харесало това, което сме направили, ударете по един палец, споделяйте, за да имаме повече съдържание, за да сме мотивирани и така нататък. Наистина се получи страхотно. Благодаря ви от сърце. Продължаваме.